Здравейте, казвам се Борислав Бориславов и днес ще ви покажа водопад Срамежливеца в Беласица планина. Той се намира над село Камена. След като влезете към селото, трябва да минете по покрайнините му и да следите табелките за бунгала Камена. След като оставите колата, се тръгва нагоре през гората, като на две места се преминава през мощите през реката. След стръмно изкачване се стига до беседка. И след това се слиза надолу до самия водопад. Само първо искам да кажа някои думи за района, като започнем от град Петрич и по-точно над него е хижа Беласица. От нея започва пътеката към хижа Конгур и връх Конгур, както и пътеката за Лешнишкия водопад. И понеже за водопада се върви в посока село Беласица, има пътека и оттам. А над него се намира връх Радомир, който е най-високият връх в Беласица. Над селата Беласица и Коларово има много големи кестенови гори. Като тематичният маршрут, животът на кестена започва от село Коларово. А над селото има три водопада. Малко Коларовско пръскало, каскадата и голямо Коларовско пръскало. От Коларово започва и друг тематичен маршрут, Тайните на водата, който също води до водопад Срамежливеца, но черен път за него започва и от съседното село Самуилово. А от самото село започва и още един тематичен маршрут, Цветна приказка, който води до местността Бялата чешма. Разбира се, за водопад Срамежливеца и за водопадите, които са по-нагоре, ще ви разкажа малко по-късно в това видео. От село Яворница започва друг тематичен маршрут, Пеперудите и цветята на Беласица, като по него се стига до Яворнишкият водопад. В село Ключ се намира храм Свети Илия, а над селото има каскада от три водопада, Чергата, Метлата и Вретеното. Над Скрът се намират два водопада – Мангъро и Дебицата, като начална точка и на двата е църквата, която ви показах в предишното видео. И най-накрая стигнахме до последното село преди македонската граница, като в самото село може да видите стъпката на крали Марко, а от центъра започва още един тематичен маршрут – Кълвачите пазители на гората, който ще ви отведе до местността Пишена скала. А отгоре е триграничният връх Тумба на границата на Гърция, Северна Македония и България. Ето го и водопад Срамежливеца в цялата му красота, високият 21 метра. Интересен факт е, че е бил открит чак 2009 година. И сега няколко думи за пътя. Щом стигнете до ето тези табелки за село Камене и за бунгалата, след моста се завива наляво, а на най-горната табелка пишеше Камешнишки водопад, защото това е оригиналното име на Срамежливеца. А след като завиете се кара само направо и следите табелките. Навигацията ви кара да завиете към бунгала Прохлада, но там не знам колко ще ви се зарадват, това си е ваша преценка. Ние завихме към бунгала Камена. Като не е дълго след моста, има къде да се паркира, макар и да не е съвсем удобно. Преходът от бунгалата до водопада е около 1,2 км, а денивелацията, която трябва да се преодолее, е 150 км, като почти цялата се преодолява във втората част на маршрута.
тези 150 метра са горе до беседката, за да стигнете до водопада, след това трябва да слезнете надолу около 40 метра. След като минете втория мост, има все още една част, която е по легата, и след това започва изкачването право нагоре. Но разстоянието не е много голямо и не след дълго ще стигнете ето тези стълби и почти веднага след тях е беседката. Ако продължите след беседката нагоре по планината, има един черен път. Ако тръгнете по него, ще стигнете до метален мост, на който е първият водопад, който няма име. А като тръгнете по неговото течение, не след дълго се стига до водопад Чатала, който никак не е малък и пада на две каскади. След Чатала се тръгва право нагоре през гората, но пътека няма и следва следващия водопад с звучното име Ресначо, като целият е покрит в мъх. След него се излиза пак на черния път до хижа Лопово. Като ето тук може да видите разстоянието от бунгалата до Срамежливеца колко е и до хижата колко е повече. А чак след хижата е последният водопад, който пада на три каскади. А той се казва Лоповски водопад. А имайте на предвид, че освен липсата на пътека е и доста стръмно. А прехода до там ще ви отнеме около 4 часа в посок. А ние да се върнем обратно на Срамежливеца. Изкачвайки се отдолу е по-удобно да минете от дясната страна на беседката. И след това се спускате само надолу, като си има обособена пътека с стълби и парапети. А най-накрая има ето тези стълби, които са доста стръмни. Надявам се да съм бил достатъчно точен с информацията, която ви дадох и дано не съм пропуснал нещо важно. Това е от мен за сега. Чао!